Интересно Но, му ама нека да човека, снима, бе, да. Божичко. Вие тогава къде сте ходили? В Скопие ли бехте? В Скопие. Да. В Скопие, Белград сме ходили, ама тук, Ниш, всека сме ходили. Да. Кога беше Тито? Тито ти не знаеш. Да. Като Тодор Живко как беше, ама Тито беше. И Тодор Живко, ама Тито беше, там миришах улиците на кафе. Да. Много ефтино и много се... Той снабдяваше от Америка, от другите страни, да, тук наше не се даваше тук, да, не се излизаше от тук. Да. А той оттам снабдяваше и беше тук, при Тито беше разкош. Да. Коста, всичко шест ли при тебе? Поправи ли нещата? Готови сме. А, така ли, гардинар ли? Нека тогава.